Професор Любомир Стойков организира Golden Fashion Party. Голям ревю спектакъл с участието на едни от най-добрите български модни дизайнери. Акцент в колекциите е официалната и сватбена мода, а лице на събитието е Мисис България 2012 година, госпожа Йордана Димитрова. Целта на Golden Fashion Party, организирано от Академията за мода, е да събере на едно място най-добрите български дизайнери. Това са носителите на Златна игла, тази висока, най-висока българска модна награда, заедно с представители на новата генерация дизайнери, а именно студентите по мода от Националната художествена академия, както и редица утвърдени наши модни къщи и други дизайнери. Идеята е в края на активния сезон ние да покажем, че в България има общество, което цени красотата, изискания стил, елегантността, да видим най-новите предложения, но разбира се и да отдадем нужното уважение, почет и респект на тези заслужили български творци, благодарение на които статута на българския моден дизайн е толкова висок, толкова авторитетен, толкова влиятелен. Говоря за тези легенди на българския моден дизайн, носители на Златна игла, като Мария Неткова, Йорданка Чернаева, Даря Манченко, Жана Жекова, Евгения Живкова, Албена Александрова, от по-новите носители София Борисова, от най-новите генерации Теодора Спасова, Николай Божилов и редица още други. Тази вечер ще бъде показан и специален модел произведение на дизайнерът на 2016 година Светослав Колчагов и много-много други прекрасни творби. Тази вечер лице на Golden Fashion Party е госпожа Йордана Димитрова, една от най-елегантните жени в България. Тя е носителка на редица престижни награди, между които Мисис България, Бизнес дама на годината и така нататък. Спрях се на нея и я поканих, тъй като тя олицетворява символа, олицетворява, тя е по-скоро символ на съвременната, на модерната работеща жена, която е и майка, и съпруга, но заедно с това и една много успешно реализираща се жена с подчертан вкус, бих казал, ултимативен към елегантността. Безспорно е така, но знам, че сте приготвили и още една изненада. Каква е тя? Големият сюрприз е представянето вече в едно ново амплуа на известния наш скулптор и художник Ставри Калинов, който сам създаде своята дреха, на която той ще бъде и манекен тази вечер, както и на неговата дъщеря Реджина, и който с една изключителна лекота и, разбира се, виртуозна техника показва колко малка е границата между художника и дизайнера, между скулптура и модния творец. Аз лично вярвам в интегритета, в интеграцията, единството между творците от различните жанрови и видови изкуства. А Ставри Калинов от край време има пиетет в тази сфера, има влечение, тежнение. Дори преди доста години, може би преди точно всъщност около 20 години, той пак участва по моя покана в едно мое представене, когато направи истинска ризница на един модел и с това
както се казва, взриви публиката, привлече нейното внимание. Беше се въплатил малко така в ролята на Пако Рабан. Да видим едно красиво модно събитие, на което едни от най-талантливите и успели български дизайнери ще покажат своите модни творения. Аз съм щастлива да бъда част от това събитие и бих искала да благодаря на професор Любомир Стойков, че ме покани да бъда лице на Golden Fashion Party. Аз самата обожавам модата и смятам, че тя отразява до голяма степен нашия вътрешен свят. Имам една любима мисъл на дизайнера Марк Джейкъбс, която гласи: дрехата не означава нищо, докато някой не реши да заживее в нея. Така че се надявам тази вечер хората да имат възможността да изберат дрехата, в която биха искали да заживеят. Кои са туалетите, които ще оживеят благодарение на теб? Аз съм в един красив туалет на дизайнера София Борисова, която е трикратен носител на златната игла. И съм в туалет от нейната последна колекция Fashion and Diamonds в старо злато, какъвто е и дрес-кода на събитието златно. Кои други дизайнери ще имат възможността да те облекат тази вечер? За мен е изключително удоволствие, че ще мога да облека рокля и да представя на последния носител на златна игла дизайнера Светослав Колчагов, който за тази вечер е подготвил един много специален туалет, който ще покажем малко по-късно. Цяло си спазила дрес-кода и си в златно. Какво мислиш за тази инициатива и какво е твоето участие? Инициативата е страхотна. Поздравявам професор Любомир Стойков, защото тази вечер сме се събрали така да приключи Fashion Party, да приключат юни и да се преместят естествено на морето. Успяхме да видим и лицето на вечерта. Йордана, в твой туалет ли е? Да, в моя туалет е от последната ми колекция Fashion Diamond. Тя е в бяло-злато. Цялата и рокля е направена с кристали на Сваровски ръчно и Йордан е един човек, който представя уникално туалетите всеки път. Кое е твоето участие? Какви туалети ще можем да видим от твоята колекция тази вечер? Аз съм приготвила различни предложения за партията на морето. Естествено, както и къси, така и дълги варианти на елегантни рокли, но те са в бяло и в морско-синьо-зелено.